Това са козите, които ядат арган. Аргановите семки. Това са стадо кози. Малки козленца. По този начин добиват и аргана. Козите ги ядат, че лесно се катерят. След това от изпражненията им вадят костилките, т.е. плодовете тук от аргана, и ги след това ги изтриват и добиват маслото. Това пие вода, май. Някаква дупка.